Този човек е един от тези, които целият свят обича. И той ще остане в историята със сигурност. Той е роден на 20 август 1983 година в Лос-Анджелес, Калифорния. Там започва неговата история. В семейството на треньор по плуване и детски педагог. Баща му Ричард е родом от Калифорния, но с еврейски корени, а майка му Лин от Есекс, Източна Англия. Неговото семейство е интернационално. Неговите прапрародители са дошли в Великобритания от Русия, Румъния и Полша. Той е само на 3 годинки, когато семейството му решава да се премести от Лос-Анджелес в Епсъм, Англия. Преди да продължим, абонирайте се за канала, за да не пропускате видеята всяка седмица. Може да ме подкрепите, като оставите един палец нагоре и оставите коментар долу за кого искате да чуете следващия път историята. Историите се завръщат отново, както си бяха по реда. Съжалявам, че имаше по-рядко в последно време. Ще се постарая да наваксаме и да ви се реванширам. Бъдещата звезда прекарва цялото си детство там, заедно с по-големият си брат, който сега е доктор. Именно в Англия семейството решава да си отвори малка собствена фирма за интериорен дизайн. И покрай цялата креативна работа на родителите си, той се интересува от всичко. Гимнастика, плуване, колекциониране на марки и дори има силно желание някой ден да отвори свой собствен бизнес. Но всичко това е до момента, в който киното и театъра не почукват на вратата му. Фантазията играеше голяма роля в детството ми, особено когато станах тинейджър. Беше важно, защото ми беше трудно да оправдая своите собствени очаквания. Просто гледах много филми, защото имах нужда. Имах нужда да избягам в други светове. Предимно бяха фантастични филми. На 15 години той решава да се пробва в училищната школа по актьорско майсторство, като започва да учи различни техники за игране на сцена, като и участва в няколко постановки и мюзикали. Всичко това в началото за него е просто хоби, като той продължава да иска да се занимава с бизнес и предприемачество. Само че вътрешната му интуиция го води към друг път. На 19 си купува пиратско копие на Spider-Man с Тоби Магуайер и го гледа 2 пъти подред. Филмът го впечатлява толкова много, че започва да играе пред огледалото цели сцени от него. И тогава в главата му се ражда идеята, че някой ден той ще играе Spider-Man. И той успя по един невероятен начин, но феновете и до ден днешен сравняват неговото представяне с това на Тоби и вече на Том Холанд. Кой според вас се справи най-добре в ролята на Spider-Man? Оставете ми долу един коментар и ми кажете. Година по-късно прави първата си изява на сцена на версия на пиесата от филма Кес в театъра Manchester Exchange. Режисьора Камила Еванс често наблюдавала талантите от различните училища и смята, че той е подходящ за този спектакъл. Интересното е, че преди тази сериозна изява той има друга визия за света. Той иска да бъде изцяло независим и да се премести в собствена къща. Често се върти около Starbucks и в крайна сметка успява да ги убеди да го наемат на работа, като е много развълнуван от този факт. Мисли си, че по тези места ходят много умни и интересни хора, както и красиви момичета. Не, че не е така, но при него нещата не се получават точно по този начин. Среща красиво момиче, но самият той казва, че тя не е била негов тип. Талантът му започва да бъде забелязван и той получава първата си награда Мен, а година по-късно играе една от вечните роли на сцената, тази на Ромео. Но тепърва неговото израстване предстои. Подобно на много холивудски звезди, той започва своят път от телевизията, като участва в сериалът Sugar Rush. В тийн драмата се разказва за трудният живот на тинейджерите в Великобритания и печели награда Еми. През 2006-та играе в още няколко пиеси и след това влиза в света на киното за дълго време. През 2007 година получава ролята на Франк в известният сериал на BBC Доктор Ху, като през октомври е избран от Variety за един от 10-те актьори, които задължително трябва да гледате. През ноември същата година прави дебюта си в американското кино, като играе студентът Тод Хейс в драмата Офицери и пешки. Филмът с участието на Том Круз и Робърт Редфорд получава доста негативни ревюта и не се справя добре на бокс офиса. Но за младият актьор това е безценен опит. Играех едно представление в Лондон и асистента на Стивън Даудри дойде да ме види и каза на Стивън да ме гледа. Той пробваше различни хора за филма си и един ден просто ми се обади. Нещата просто се получиха след това. Беше невероятно. През същата година излиза филмът на Джон Краули, Boy A, базиран на романа на Джонатан Тригъл и там се оформя окончателно статутът му на талантлив млад артист. За невероятното му представяне в ролята на Джак Бърич, той печели награда BAFTA за най-добър актьор.
На Берлинският филмов фестивал пък журито го определя като най-обещаващият талант. През следващата година се появява за малко в другата Болейн, редом до Натали Портман и Скарлет Йохансон и Ерик Бана, а през 2009 участва в сделката на доктор Парнасъс, но снимките са прекратени поради трагичната смърт на главният актьор и негов добър приятел Хийт Леджер, който завинаги ще остане в сърцата ни. Хийт Леджер е най-големият Джокер. Може да видите неговата история в канала ми, ще оставя долу линк в описанието. След известно време снимките са подновени и ролята на Хийт е изиграна от Джуд Лоу, Джони Деп и Колин Фарел наведнъж. И тримата се съгласяват да участват във филма единствено и само заради дъщеричката на Хийт, Матилда, което само по себе си е достойно за уважение. Най-накрая, след поредица от малки роли, той е избран за нещо голямо. И то във филм на Дейвид Финчер, заедно с Джеси Айзенберг в драмата за основателите на Facebook The Social Network. Филмът разказва историята на Марк Зукърбърг и неговите трудни взаимоотношения с бизнес партньорите си. Андрю играе ролята на бивш приятел и враг на Зукърбърг, който го конфронтира за правата на социалната мрежа. Филмът съдържа много епизоди от истинският живот на Марк, но не е документален. Двамата с Джеси стават много близки приятели и се чуват често до ден днешен. Затова им е и доста трудно да изиграят съперничеството между двамата персонажи. А ето и нещо интересно. По принцип, Дейвид Финчер е от тези режисьори, които правят по много дубли и карат своите актьори да правят сцената отново, отново и отново, докато не стане перфектно. Това и става с една от тях. Когато Саверин влиза в офиса на Facebook и чупи лаптопа на Марк на земята, познайте! Това отнема 40 дубъла. 40 лаптопа, съответно. По едно време на снимките Андрю ляга на земята и се чуди колко още пъти трябва да го повтори. В началото и на него и на Джеси не им харесва как са изиграли ролите си, но явно понякога самокритиката може да те излъже, след като Айзенбърг беше номиниран за Оскар, а Андрю за Бафта и Златен глобус. Въпреки че не успява да спечели наградата, критиците смятат, че това е едно от най-добрите му представения. След сцената с лаптопа, моят герой от детството, Джастин Тимбърлейк, който изигра ролята на Напстър, дойде при мен и беше изключително мил. Ще запомня този момент завинаги, защото той е някой, на когото се възхищавам като артист и като човек, и самият факт, че съм израснал с неговата музика и сега стои пред мен и ми казва, че съм свършил прекрасна работа, е нещо наистина много специално. През 2010 година печели награда Сатурн за най-добра поддържаща роля във филма Never Let Me Go по най-продаваният роман от 2005. И понеже си говорим за историята на Андрю Гарфилд, не можем да не отделим специално внимание на най-значимата му роля, тази на Питър Паркър в Spider-Man, която започва именно през 2010. Тогава от Sony обявиха, че светът си има нов Spider-Man и то е именно момчето от Есекс. Отговорността е голяма, защото той е човекът, който замества до тогава единствената поредица на Спайдермен, изигран от Тоби Магуайер. Тази роля го прави известен в цял свят и живота му се преобръща. На Спайдермен му трябваше нова визия и режисьорът Марк Уеб в началото си няма на идея кой ще изиграе ролята. 50-та годишнина на героя наближаваше и купища известни лица се явяват на кастинг за ролята. Робърт Патинсън, който сега е Батман, Джозеф Гордън Левит, който между другото също участва в трилогия на Батман, Даниел Радклиф или Хари Потър, разбира се, Зак Ефрон и много други, но Уеб избира Андрю и не греши. Самият той твърди, че е бил избран заради това, че агентът му е показал негова снимка като дете как е с костюмът на Спайдермен на продуцентите и те вече не щешли били сигурни. Режисьорът Марк Уеб казва следното: въпреки че неговото име е ново за много хора, тези, които го познават, познават изключителните му таланти. Той има рядка комбинация между интелект, остроумие и човечност. Помнете ми думите, ще заобичате Андрю Гарфилд като Питър Паркър. Понеже си говорим за Spider-Man, моля ви тези от вас, които не са гледали последният филм, който излезе съвсем скоро по кината, да пропуснат тази част или да се върнат, когато гледат филма, защото ще има спойлери в следващите минути и ще стане много неприятно за тези от вас, които не са го видяли. Предупреждавам ви. Когато Андрю пробва за първи път костюма на Спайди, той не може да спре сълзите си, защото детската му мечта се сбъдваше. Но и напрежението е голямо, тъй като той трябваше да докаже на света, че няма да се представи по-лошо от предният си колега. Имах нужда от Спайди, когато бях дете и той ми даваше надежда. В училище всички се държат много грубо с него, а като тинейджър често е
обиран на улицата. Когато е на 17, често се прибира вкъщи бесен и бесилен пред това, което му се случва. Дори веднъж върви към приятелката си и един мъж го спира и му казва да си изпразни джобовете. Той се чувства отчаян и казва, че тък му се прибира от погребението на майка си само и само за да го остави на мира. Интересното е, че той привлича явно такъв тип обирджи, защото го прави още няколко пъти и се чувства много зле заради това. Никога не съм казвал на майка ми за това и това би я разстроило много, наистина. Въпреки, че намира голям смисъл и посока под светлината на прожекторите, неговата силна чувствителност не си отива. Дори след като печели наградата си, бафта се прибира вкъщи и през цялата вечер се чувства оплашен. Когато се прибрах вкъщи, получих паник-атака. Трябваше да излезна и да започна да гледам небето, звездите, хората. Беше си резултат от адреналина и разбирането, че въпреки, че тази вечер съм постигнал успех, това никога няма да ме задоволи. Дали съм ходил на терапия? Да, бил съм. И не се срамувам от това. Винаги съм бил леко скептичен, но ми хареса. Определено не е лесно да играеш супергерой. Всеки път му отнема по 20 минути, за да сложи костюмът си с помощта на асистент, а по време на почивките често ходи с облечен костюм да играе баскетбол с децата в квартала. От Sony знаят, че филма ще бъде голям успех и затова още с първата част обявяват, че ще има и втора. Всички успяват и филма излиза точно за 50 годишнината на Spider-Man, като влиза в топ 10 филми за 2012. Сюжетът е доста различен от предните, специалните ефекти също са драстично подобрени, но някои критици смятат, че са обърнали прекалено много внимание на любовната история между Питър и Гуен, вместо на развитието на легендарния герой. В невероятният Spider-Man 2 всичко отново тръгва блестящо, но там някъде актьорът започва да има несъгласие с продуцентите и развитието на героя. Марвел също се намесва и всеки защитава своя интерес, като се опитват да решат какво да направят със Spider-Man. Филмът излиза и отново е успешен, но самият Андрю признава, че е съкрушен от цялата ситуация. Работих с прекрасен екип, чувствах се млад и точно на правилното място. Сякаш бях воден от нещо. Да съм Spider-Man беше правилното нещо за мен. Из времето се научих кое е правилно и кое не. Сега го поглеждам отстрани и си мисля, че има нещо в това да си млад, да си част от такава голяма машина и мисля, че е опасно. Не бях тинейджър, но бях достатъчно млад, за да страдам от ценностната система на корпорациите в Америка. При мен стана така, че героят и историята не бяха първият приоритет и това ми се стори доста опасно. Аз подписах, за да служа на историята. Това е един невероятен герой, който искам да бъда откакто съм на 3 годинки и изведнъж той е компрометиран и това ми разби сърцето. Заложени са милиони долари и истината е, че това движи кораба. За мен беше голямо пробуждане и доста заболя. На Комик-Кон е пълно с големи мъже и жени, които все още са свързани с чистотата на този герой. Но като добавиш пазара, тестовите групи, критиците и изведнъж фокусът не е толкова към душата, а по-скоро към това да изкарат колкото се може повече пари. Продуцентите искат от него пълно съдействие по време на продукцията и постпродукцията на филма, но той отказва да участва в събития, които промотират филма. Той разбира, че трябва да продължи напред и да остави всичко това зад гърба си, защото менталното му здраве и разбира се кариерата му са най-важни. Наложи се да остави тази роля завинаги. Но живота явно имаше други планове за него. След като посрещнахме третия актьор, който влезе в ролята на Spider-Man, Том Холанд, тази година дойде ред за третата част от неговата поредица Spider-Man няма път към дома. Като интернет буквално полудя, когато видя в трейлера някои от старите злодеи на Spider-Man, които се озовават случайно в вселената на сегашния Питър Паркър. Тогава всички ние, верните фенове, се надявахме вътрешно в дълбините на нашата душа, че Андрю Гарфилд, Тоби Магуайер и Том Холанд ще се съберат заедно за първи път на големия екран. Това и стана. Тримата се събраха исторически за първи път на екран, като аз лично си мислех, че ще бъдат във филма за няколко сцени, а те бяха в цялата втора част на филма. Така че никога не казвайте никога. Хората в цял свят в кинозалите полудяха и дори стартираха петиция за третата, така и нереализирана част на Spider-Man с Андрю Гарфилд, защото той го заслужава. Истински. Заедно с всичко това и любовният му живот не остава на заден план.
Още на снимките на първата част той се закача, ако мога така да кажа, за колежката си Ема Стоун и тяхната връзка продължава общо 5 години, като те бяха една от най-обсъжданите холивудски двойки. Нещата са отивали на сватба, а причините или причината за тяхната раздяла така и не стига до публичното пространство. Колкото и да са притискани, двамата не разкриват нищо за личният си живот, като Андрио продължава и до ден днешен да го пази в тайна. Не е лесно да те познава целия свят и да имаш публична връзка, предполагам. За тези от вас, които са гледали, зарадвахте ли се и успяхте ли да се насладите на Андрю Гарфилд в новия Spider-Man, редом до Тоби Магуайер и Том Холанд? Според мен се включи много добре и успя да докаже, че далеч не е по-назад от другите Spider-Man-и. Също така успя до някаква степен да изкупи вината си, като в неговата втора част не успя да спаси своята любима Гуен Стейси, но тук Зендая скочи и падаше по същият начин или любимата на Том Холанд MJ във филма, но Андрю Гарфилд този път беше там и успя да я спаси, което беше един наистина много епичен момент. На мен не ми стигна един път и съвсем скоро отивам по кината отново да го гледам. През 2012 той прави дебюта си на Бродвей като Биф Ломан в Смъртта на моряка, като е номиниран за награда Тони. През 2016 участва в драмата на Мартин Скорсезе Silence и филма на Мел Гибсън Възражение по съвест, базиран на романа от 1966 година. Той играе португалски свещеник през 17 век, който пътува до Япония, за да разпространи вярата си. Самият той прекарва една година в йезуитски манастир в Уелс, а снимките на филма са в Тайван. Филмът се представя сравнително добре на бокс офиса, а Андрю печели награда на критиците за най-добър британски ирландски актьор. След ролята на свещеника играе ролята на истинската личност Дезмонд Дос, който е известен с това, че не е приемал насилието върху живи същества. Втората световна война променя живота му и го изпраща на война, но заради религиозните си вярвания той отказва да вземе оръжие в ръка и става медик, като износва много ранени войници от полето. Филмът постига огромен успех на бокс офиса и получава 6 номинации за Оскар, след които е и тази на Андрио. През 2017 излиза романтичната драма Диши, в която Андрио играе отново истински персонаж. Историята на красивият Робин, който остава парализиран. Той защитава правата на хората с увреждения, като идеята идва от продуцента Джонатан Кавендиш, който иска да почете паметта на родителите си, които са главните прототипи на героите във филма. Същата година той играе във филма Под Сребърното езеро, като това не е най-добрата работа на режисьора Дейвид Митчел, но е първият трилър на Андрио. Той играе сам, който е фен на конспирациите и е обсебен от идеята, че може да получи своите отговори буквално от всякъде. И както знаете, който търси, намира. Въпреки че критиците не са много ентусиазирани от този проект, признават, че представянето на Андрио е изключително. Той не е от актьорите, които имат стотици филми, но от тези, които се отдават напълно на своите герои и се потапят в красивите им светове. Въпреки това, той има 104 номинации и 22 награди, включително награда Бафта, Сатурн, 3 номинации за Златен глобус и 1 номинация за Оскар. Ролите му винаги са много емоционални, какъвто е и самият той, и затова го обичаме толкова много, защото е изключително добър в това, което прави. Той е едно момче, което облече костюма на Спайдермен само на 3 годинки и заяви пред света, че това е неговата голяма мечта. И я постигна, че даже и я надмина. А неговото име е Андрю Ръсъл Гарфилд. Всем скоро той се откри за пореден път пред света, като сподели как представянето му в новият филм на Netflix Тик Тик Бум е изцяло в почет на неговата майка. Тя почина съвсем скоро през 2019 година от рак на панкреаса и по време на скорошно интервю той отговори съвсем честно. Обичам да говоря за нея, така че ако се разплача е само за хубави неща. Всичко това е неизразена любов. Мъката остава с нас до момента, в който си отидем. Защото никога нямаме достатъчно време един за друг, нали? Няма значение дали някой живее до 60, 15 или 99 години. Надявам се, че мъката ще остане с мен завинаги, защото всъщност това е точно тази цялата любов, която не успях да й дам, а и казвах, че я обичам всеки ден. Тя беше най-добрата от нас. Тя познаваше силата на изкуството, така че благодаря ви, че ми позволихте да поговоря за нея.
Като човек той се описва като интроверт, защото не обича голямото влияние, няма профили в социалните мрежи, Facebook и Instagram, и то първо, защото казва, че ако го направи, ще се пристрасти, и второ, защото е твърде уязвим. Една от негативните страни на Лос-Анджелес, например, е колективното съзнание, което е невъзможно да избягваш. Защото в момента, в който се събудиш и погледнеш през прозореца, ще видиш билборд за някой филм. Излизаш от входната врата и има друг билборд. Влизаш в колата и има още 80 000 билборда за филми. Така че не можеш да направиш нищо, освен да мислиш постоянно за киноиндустрията. И особено когато си в нея, може да бъде малко потискащо. Това, което трябва да направиш, е просто да не мислиш за това. И така е за всяко нещо. Когато работя, работя, но при мен никога не е бизнес. Винаги изкуството само по себе си е на първо място. Това е нещото, което най-много ме разочарова от индустрията. Станах по-критичен към себе си и, за съжаление, към нещата, които отивам да гледам. Трудно е да си различен и да излезнеш от масата, но трябва да се научиш да се справяш. Андрю Гарфилд, винаги позитивен, винаги светъл, винаги млад, един от любимите ми актьори от моето детство и съм сигурен, че и на вас. Напишете ми кой ви е любимият филм с Андрю Гарфилд, разбира се, предполагам вече какви ще са повечето отговори, но аз съм длъжен да попитам. Напишете ми долу в коментарите за кого искате да чуете следващият път историята. Ще гледам да ги направим 3 или 4 пъти в месеца, защото това е вашата поредица. Вие направихте такава, каквато е, така че си я заслужавате. Бъдете много здрави, абонирайте се за канала, за да не пропускате историите, скритата реалност, мъдрости от вековете и скоро съвсем нови предавания. Поклони, благодаря за цялата подкрепа, пазете си умовете и ще се видим в следващото видео. Хубава вечер!